Традиционният обраден хляб за Великден, козунакът, е едно от малкото изделия, направени изцяло от български суровини. Независимо от разновидностите, производителите на български козунак не влагат вносни продукти. Затова гарантират от Националния браншови съюз на хлебарите и сладкарите и призовават «Купувайте родното». Браншовиците призовават за празника да сложим на трапезата си опаковани, проверени козунаци. Можем да сме сигурни, че когато те са български, качеството е високо. То е изделие, което има голям обем и леко тегло. Това е един от признаците, който е много характерен и може да послужи за разпознаваемост на качествения козунак от българските потребители. Обема да не съответства на теглото. Другия признак за козунак, произведен с захар, а не с подсладители, е карамелената коричка. Ако се ползват подсладители, не е възможно да се постигне този карамелен загар на коричката на козунака. Третият признак за добро качество е нежълтият цвят. Тоест, ако цветът на козунака е видимо много жълт, това подсказва за наличието на отцветители. Козунакът няма аналог в света и става все по-популярно изделие. Изнасяме Европа, не само, други континенти също така. Като качеството, което предлагаме, сме да твърдя, доста по-високо от аналозите и естествено индустриализацията в чужбина е много високо ниво и въпреки, макар и малко над тяхното ценово равнище, ние компенсираме с качество и съответно потребителя го оценя. На пазара има достатъчно разнообразие от български козунаци. Купувайки, потребителите могат да са убедени, че сивият сектор в хлебопекарния бранш не опакова продукцията си, а именно опаковката идентифицира пекаря, допълват браншовиците.